Ако предложението бъде прието, това означава допълнителни разходи за собствениците на заведения. Мисля, че това не е допустимо. Ни плащаме за авторски права да се слуша музика в заведенията. Сега ще трябва да плащаме за да гледаме мачове вътре в заведенията. Според мен това не е допустимо. Те скоро ще ни кажат да си плащаме за въздуха, който дишаме. Като пусна аспирацията, трябва да платя, че пускам чист въздух все едно. И според мен това не трябва да се случи. Днес Николай е получил уведомление, че трябва да плати и на музикална компания за музиката, която пуска в заведението си. Така сумите се увеличават всеки изминал месец. А това затруднява всички, които се опитват да имат свой собствен бизнес. Договор, който трябва ни да подпишем с някаква звукова компания за такива авторски права. И според мен това са ненужни работи, понеже ще плащаме хим авторски права за това, че слушаме музика, хим да плащаме за че излучваме мач в заведението. Значи може да плащаме за каналите, които гледаме, плащаме допълнително хим за платените канали, които излъчват тези футболни мероприятия, нали? Сега ще трябва да плащаме и за че го излъчваме в нашите заведения. Потърсихме мнението и на друг собственик, който не предлага на своите клиенти телевизор в своето заведение. За мен тези такси са напълно излишни, тъй като собствениците на заведения си имат достатъчно разходи и ако наистина се наложи да ги сложат тези такси, това ще се отрази на клиентите, тъй като ще се наложи да увеличим цените на алкохола, на всичко и ще се загубим едва ли не клиентите заради такси, които са безмислени. Специално в нашето заведение няма телевизор и не възнамеряваме да слагаме такъв, особено след като разбрахме за тези такси, но така или иначе нашият стил е съвсем друг и ние можем да си забавляваме хората по нашия си начин, чрез музика, танци. Промените все още не са въведени, но собствениците и управителите на заведенията са в готовност за предстоящите нововъведения.